В България фирмите лесно се създават. В рамките на 2 до 3 дена, на 2 до 3 дена могат да бъде създадена една фирма в България, да бъде регистрирана в търговски регистр и да почне да работи. Проблемът е, че много трудно те се заличават. Да не кажем, че в България липсва процедура за заличаването на тези търговски дружества и независимо от това, че те са прекратили дейността си преди повече от 10 години, поради липсата на тази ефективна процедура, те продължават да стоят в търговски регистър и по тази причина в момента броят на предприятията, регистрирани в регистрите на агенците по вписванията, надхвърлят 800 000. Но не работещи. Но те са неработещи. Колко? 800 000 са официално регистрираните предприятия по търговски регистър. За съжаление, от тях повече от 60% на практика не работят. Няма дейност. Няма дейност. Те не дават, не публикуват отчети, не осигуряват нито един служител, на практика не извършват никаква дейност. Ефективно, броят на предприятията, които извършват дейност, имат поне едно осигурено лице, са в рамките на около 320 000 предприятия. Това, което, за което сигнализираме, е структурата на тези предприятия. Защото 2008 година, която е последната година преди кризата, ако приемем за база за сравнение, нали, в статистическите данни до 2014 година, до края на 2014, се оказва, че от картата на икономическата карта на българските предприятия са изчезнали близо 80 големи предприятия. Значи, забележете, аз не казвам, че са фалирали тези предприятия, просто броят на големите предприятия в България е намалял с 80 големи предприятия. От средните предприятия са изчезнали около 1000 и около 3000 малки предприятия. За сметка на това са увеличили броя на микропредприятията, което показва, че индустриалната карта на България изчезват големите предприятия и все повече хора започват да създават еднолични фирми, в които извършват сферата на услугите обикновено, в които се извършва обикновено някаква обслужваща дейност, което не е добре за икономиката. Нали, това, и ако се обърне внимание в секторите, в които, нали, изчезват предприятия, ще ви направи впечатление, че това е преработваща промишленост, това е строителство, нали, това са дейностите, в които наистина може да се осигурят работни места. Къде се увеличават предприятията? Къде се увеличава броя на предприятията? Увеличават се броя на предприятията в неиндустриалните сектори. В здравеопазване, в волтаици, нали, там, където има някаква нормативна промяна, която изисква да се регистрират нови дружества. И където има преференции, и където има някакви преференции, точно така, точно така. Нали, създадени, да, по силата на някакъв нормативен акт. Нещо, което е тревожно като тенденция, защото, нали, това означава една маргинализация на икономиката. Това означава, всеки се спасява поединично. Това нарушава връзките в индустрията, нарушава връзките между образование и пазар на труда и възможностите за прогнозиране на бъдещите работни места, които могат да бъдат създавани в икономиката. И пак да ми отговорите по-точно на въпрос. Тези 4000 предприятия малко ли са, много ли са на България на фона на краткия живот 5 годишен на фирмата? Много са. Аз би казал, че са много, защото това означава, че около 140 000 работни места в тези предприятия са загубени за този период, което хич не е малко. 140 000 работни места са загубени в индустриалната карта на България. Така че много са. И тогава, когато тези предприятия станат само спасяващи се еднолични търговци, забележете, от 92% от тези предприятия, работещите, са такива микропредприятия, които изключително до 9 човека. А от тях половината са с по един човек, което е още по така трагично и тревожещо. Не е сериозна икономика. Икономика, която не създава перспектива. И именно тази структура... И не е привлекателна за младите хора да остават в България. И това показва всъщност и защо хората напускат и страната. Когато нямат възможност за реализация в страната, нормално всеки да търси спасение там, където икономиката го позволява.